Audio Jungle. Audio Jungle. Така, добро утро с канала на Georgie P. Fishing. Намираме се днес на язовир Кремен, община Кирково. Така, разпънал съм такъма. Рано, още в 5 часа беше тук една тъмница. Какво съм разпънал, какво не съм разпънал, не знам. Та, днес решихме да направим един риболов. Приготвил съм едни пелети на Робен Ред, на Филстар. И тук имам някои отворени пакети за хранка. Едното е на Fishmania, Робен Ред. Другото е на Вандер Ейнде, някакъв микс. Така че мисля тях да ги забъркам за бързо. И тук съм си направил и пелетките, след малко ще ги вземем, тъй като те даже са готови да ги изкарам. И самата вода ще забъркам за хранката. Така, да ги изсъдим хубаво. Така, сега това нещо трябва да ги наредим. Така. Само да навикнем тук. Най-различни аромати съм приготвил. Гледай какво става. Хранилки, мранилки. Така. Да си изсипим пелетите в по-голяма купа. Ето. И сега ще изчакаме да попият. Самите пелети миришат уникално на Филстар Робен Ред. Вътре по принцип имат едно бустерче, но беше ми останала половин кутийка и днеска реших да я изпробваме и на язовир Кремен. Така. Така. Тук съм приготвил доста храни. Една кофа храна имам. На Fish Pro пелети, мека храна, сладка царвица, крил, люто на Medix Feeder. Страхотни захранки. Днес ще ги пробвам за първи път. Така че да забъркам храната, да направим въдицата, да видим с каква хранилка, да дълга или на къса дистанция ще ловим днес и да се включим да ви покажем за какво става на въпрос. Айде, приятели, не забравяйте да се абонирате за канала на Georgie P. Fishing. Да ви покажем как си правим такъма. Може би повечето хора от вас знаят, тъй като аз съм един от начинаещите на метод фидер. Но с времето и изтечението тепърво се запознавам с начините на връзване, куки и така нататък. Аз съм си взел вързани кукички на ProFish. Тези са номер 10 с, мисля, че около 10 см повод. Ето ги. Какво представляват. Така. И взимаме, след като сме си прекарали хранилката, отдолу има една бърза връзчица на самата хранилка, принцип. И ето аз съм е вързал, тук има едно гумено предпазено и от другия край, тъй като от двата края на самата бърза връзка, от единия край връзвате главното влакно и от другия край просто самата вързана кука има едно като клубче. Само го отваряте, прекарвате и
предпазилчето просто леко го избутвате и ето какво се получава. Ето и кукичката. С винчето, където се слага самото вафтерче. След като е закачено, ето след като е закачено, така, влакното ми е 0,26. Това бързата връзка просто влиза вътре в самата хранилка. И ето какво се получава. Не знам дали се вижда добре, но ето. Да почнем да замятаме. Айде, приятели, ще се включим след малко. Да може да се вижда хубаво, по-близко. Така, стана ли? Да ви покажем как се зарежда хранилката. Ето така, взимаме една пресичка, слагаме вафтерчето вътре, вземаме още храничка и правим пресичка. И ето какво се получава. Това ми е храната на Робин Ред и на Вандерейде пелетки с мека храничка. Правя едно миксче и сега да заметнем на близка дистанция. Хоп, хвърлям горе-долу на 10 метра и чакаме първо кълване. Леко само опълвам върха. Хоп. Принцип на 20-30 секунди. Ето, веднага почна да пипа. Да видим дали ще имаме звук. Това е край. Край. Ето, приятели, и поредната машина. О, току-що е излязла от колегата. Кажи здравей! Страхотен екземпляр. Айде да го пускаме. Можеш ли? Айде. Ей, това е отвратителен вятър, голям. Реших да сложа едно ананасче. Да видим как ще работи. Ананасчето. Мале какви са ми ръцете. И направихме едни пелети на тигров фъстък. Миришат уникално на Battle Bites. Ето. Миришат уникално. Хоп. Пресичката. И ето какво се получава. Отгоре е вафтерчето. Вземаме въдичката. Скобичката. И съвсем леко на близка дистанция. Тъй като е много дълбоко, 9-10 метра дълбочина или го се групира тук в плиткия край. Ами, очакваме поредната риба. Палец нагоре. Снимай, пък ще го вземем, забавай. Айде, поредното. Хубаво шаранче, кажи здравей! Ето. Страхотен. Хайде. Чуки. Доста добър шаран. Операторчето може да дойде, ако иска, насам. Доста борбени шарани. Доста добро шаранче. Така. Добре се бори. Добре се бори шаранчето. Само видим да може. И само фидерчето. Кажи на хората как фидера се огънал. Всичкото замина с тока. Ей, телефона ще ми прекъсва. Бе, Коста. Жеварник е тръгна. Обаче бая си напъва. Добро е.
Айде късметлийската! Оп! Пръчката тръгна. Гледай какво става, брат. Ана! Стига ли? Аванса, аванса. Човек, уникален е. Уникален шаран. Аз чакам сон, а той е шаран. Дай ти палец нагоре. Айде, тройка, тройка, четворка, петица. Доста така добре са бори. Да има и вятър. Ай, тук е някакво кафе. Само да го изкарам. Има. Кило и половина. Може да е същия, който той. Обаче са много борбени, човек. Гледай какво прави. Той самия флидер е доста чувствителен и кално шаранче. Гледай какво прави. Трябва да поемеш малко въздух. Хайде. Айде. Айде, бе. Измори, мала. Добре, добре. Не там, аз видях, че има клечки. Така. А? Хубав е, да. Като другия. Ей, време беше да даде. Ами, крайно време беше. Ама тук не се намеси женска ръка, ама. Ще видим сега. Еми, той е глътнал куката, бе, брат. Той няма отървани. Той направо е глътнал. Стой, бе. Спри го и после пак го пусни. Забравих само да ви покажа. Направихме едни пелетки на Fish Pro. Сладка царвица. Ето ги. Работят изключително добре. Страхотни пелети. Много е хубав пакета, тъй като отгоре има вакуумирано. Аромата се запазва и не е задължително да се хиби целият пакет. Ето, седят страхотно на хранилката. И работят страхотно. Както видяхте преди малко резултата. Айде, банда! До скоро! Ами, приятели, с поредната топалка дива реших да завършим риболова за днес. Може би ще остана още 1-2 часа, но след малко ще ви покажа целият улов, който съм уловил за около 4-5 часа, тъй като не знам дали се чува музиката, има нещо като банкет на ловците. Хапнахме, пинахме, на здраве на всички. Така че, мисля да изкарам шаранчето. Много хубаво диво шаранче, много борбени. Страхотни борбени шаранчета. И да го изкарам, да ви го покажа. И да завършим благополучно риболова. Страхотен шаран. Просто страхотен шаран. Хайде. Страхотен дивак. Оп. Айде, бинго! Така. Страхотна. Двойчета всички са един тип. Оператора ми го няма и не мога да ви го показвам как го вада по принцип, но ви го показвам колко е голям. Даже. Бутна ми. Стой. Така, приятели, здравейте! Ами приключвам риболова за днес на язовир Кремен. Получи се страхотен риболов, поне лично за мен и за колегата тук отстрани също. Хванахме доста шаранчета, сега ще ви покажа част от улова, така че да може
да само да освободим жаварничето. Може да освободим жаварника и да може да ви покажем част от улова, който сме хванали. И за да може да ги пускаме. Ето едни прекрасни диви шаранчета на метод фидер. Да си ги пускаме обратно. Ето, страхотни борбени шаранчета. Кажи речи са един горе-долу кило и половина-2. Страхотно борбени шарани. Има и такива мънички, но тези са страхотни двойки. Просто не си носи дюшека. Ето ги. Страхотни са. Кажи здравей! Страхотни шаранчета. Ето ги. Страхотни. Едри каракутки. Шаранчета. Ето ги. Страхотни. Има ли още? Оп, да извадим поредния дивак. Страхотни диваци. Ето ги. Страшни. Я да видим. Ма той има още ли, бе? Еми, не са малко шаранчетата. Ето, един по-гърбав. Оп! Общо взето, това е. Ами, приятели, ако ви е харесало филмчето, абонирайте се за канала на Georgie P Fishing или дайте по един лайк нагоре. По този начин ще разбера дали ви харесва това, което правя за канала и за развитието на самия канал. Благодаря ви за всичко, за това, че ми давате подкрепа. Ами, всичко хубаво от мен и до нови срещи. Айде! Audio Jungle.